1986 година бях за първи път в Австрия и изобщо в западна държава или западна страна, както се казваше тогава. И за около 2 седмици бях служебно там, в град Инсбрук. Имахме един съвместен проект, научна тема, която разработвахме с колеги от университета в Инсбрук. И по този повод бях за 2 седмици там, които 2 седмици за мен бяха много впечатляващи. Имаше много загледане, но едно от нещата, които на мен тогава много силно впечатление ми направиха, това бяха книжарниците. И така попаднах на ето тая книжка. Това е книгата, един от двата известни романа на английския автор Джордж Оруел, именно «Фермата на животните». Знаех, че тя е една басня за възрастни, която по един доста, остър начин представя революцията, Октомврийската революция в едно времешна Русия. Развитията след това. Това е бунт на прасетата, на животните, предвождани от прасетата, срещу човешкото владеене на животните. Специално при тая книжка, която, така да се каже, беше една от най-забранените книги в целия социалистически тогавашен лагер, и нейното притежаване, пренасене и прочее, криеше определени рискове, поради което аз я сложих на дъното на моя куфар. Мисля, че имах 2 куфара. И така изпитвах известен боязън или известен страх при нейното пренасене, но аз летях тогава със самолета от Виена до София. Сега вече не се спомням в София на летището дали тези митничари и граничари са ми ровили прекомерно в куфара, но във всеки случай те не я намериха и за мен случая приключи, или поне опасната част от цялата тая история приключи. Тук я дадох на няколко мои приятели, добри приятели, които владееха немски език, и те също я прочетоха с интерес. И след това така в един по-тесен кръг сме я коментирали, обсъждали и така нататък. По темата за протестите, за бунтовете, за революциите има написани десетки и стотици книги, тъй че винаги могат да се открият някакви аналогии, защото в историята много неща се повтарят с някакви леки нюанси. Първа глава. Мистър Джонс от фермата на старото имение залости вратите на курниците за през нощта, но тъй като си бе пинал доста, не се сети да затвори прозорчетата. Залитайки, прикоси двора, а светлият кръг от фенера се люшкаше насам натам, изуго тушите си пред задната врата, наточи се последната чаша бира от буренцето в килера и се запъти към леглото, където мисис Джонс вече хъркаше. Вече всички животни се бяха събрали. Нямаше го само Моисей, питомния Гарлан, който спеше на един прът зад вратата. Когато майора видя, че са се настанили удобно и са готови да слушат внимателно, прочисти гърлото си и започна. Другари, вече сте чули за необикновения сън, който ми се яви с нощи. Но към него ще се върна по-късно. Първо искам да ви казвам нещо друго. Не вярвам, другари, че още дълго ще съм сред вас. И преди да умра, смятам в свой дълг да ви предам мъдростта, която съм натрупал. Поживях доста и имах много време за размисъл, докато лежах сам в кочината си. Та струва ми се, имам право да заявя, че познавам живота на тази земя не по-зле от всички останали животни.
Тъкмо за него искам да ви говоря. Другари, какъв е всъщност този наш живот? Нека го погледнем право в лицето. Той е ужасен, изнурителен и кратък. Раждаме се, хранят ни колкото да ни издъхнем от глад, а онези от нас, които успеят да оцелеят, са принудени да работят. Докато останат съвсем без сили и в мига, когато вече не сме полезни, ни избиват с отвратителна жестокост. След като навърши една година, никое животно не знае какво е щастие и отмора. Никое животно не е свободно. Съществуването ни е робство и мъка. Такава е голата истина. Дойде юни, тревата бе почти готова за косене. Вечерта срещу Емил ден, който се падаше в събота, мистър Джонс отиде в Уилингтън и така се напи в червения лъв, че се прибра чак в неделя по обяд. Работниците бяха издоили кравите рано сутринта и после бяха отишли на лов за зайци, без да се погрижат да нахранят животните. Щом се върна, мистър Джонс веднага заспа на дивана в гостната, покрил лицето с вестник Световни новини и когато се свечери, животните още не бяха нахранени. Накрая не страйха да стоят гладно. Една от кравите разби с рога вратата на камбара и животните наченаха чувалите. Точно тогава мистер Джонс се събуди. След миг той и четиримата му помощници бяха в камбара с камшици. В ръце и плена се будили от всички посоки. Черна пръст. Изтъкваха прекрасния формат. После направи една обиколка, за да облизат цялата ферма. С нямо възхищение съзерцаваха улицата, ливадата, водната градина, езерцето, речката. Струваше им се, че никога не са видели и дори са да повярват, че всичко е тяхно. Четири крака. Да, да. Четири крака, да, два крака, да. Четири крака, два крака, да.
Отново последваха допълнителни възгласи. Малко нека изпратили, животно се отпусква, с позореца, който се става нещо необикновено. Какво се вижда от университета на класетата? Вътре се помня, първо се смеси, че имаме 5 минути. Се размахваме и променяме физиологията. След като човек се засекнаха, съдъпетниците пак се прекъснат за и животните избълните увеличиха.